малък процент продукция, которая производится която се произвежда на российских предприятиях, в руски предприятия, расположени в Санкт-Петербурге, Санкт-Петербург и Алтае, и Алтай, Барнаул. Барнаул, Сибир. Компания 4,5 года. Компанията е 4,5 години. Съществува 4,5 години. И компания сотрудничает с китайскими предприятиями. Компанията сътрудничи с китайски предприятия. Именно потому, что там защото там есть предприятия, которые работают има предприятия, които работят только по стандарту. А нет, стоп, извините, я не предупредила. Мы пишем только один. Первое, российская компания. Все, что мы знаем о российской компании, мы вспоминаем. Да. Второе, мы пишем. Напомняте си, Да. просто съкръщавате, не дума. Не, извините. Вот, извините, не съкръщавате, за да се сетите. Значи руска компания и казват 4,5 години, това, което го знаете, не го пишете, а другото го съкръщавате. А второе, это государственное предприятие Китая. Държавни предприятия, които имат сертификати, Сертификаты GMP. ISO, това е важно, сертификата го запишете, сертификат GMP ISO 9001. Съкръщавайте. ISO 9001. ISO. Стандарт, даже европейски стандарт за качество. И S как доллар. И ВС. Написали, да? Сертификаты – это очень важно. Сертификатите са много важни. Без них в Европе не пройдет ни Без тези сертификати, таможенный контроль. без тези сертификати никъде в Европа продукт не може да влезе. Даже нито на митница, нито на Министерство на здравеопазване. Эти сертификаты говорят о том, Тези мы сертификати это не говорят пишем, мы за это това. запоминаем. Просто го слушайте и си. Эти сертификаты говорят о том, что продукция Тези сертификати говорят за това, че продукцията имеет состав, има състав, написанный на баночке, който е написан на и который соответствует тому, что находится в этой баночке. и състава съответства на това, което се намира в флакончето. Понятно, да? Разбирате, да? Итак, почему государственное предприятие Китая? Защо държавни предприятия точно на Китай? Ну почему не размещены там, допустим, где-нибудь в Швеции Защо, примерно, не е направена продукцията в Швеция или Германия? или Германия? Кто думает? Кой мисли? Всего-то. Правильно. Правильно. Потому что из 500 предприятий, брендов в мире, маркови предприятия в света, 400 предприятий 400 са расположены именно на точно территории на територията на Китай. И кроме того, если говорить о продукции, Ако говорите за продукцията, я не знаю, но мое отношение к этой продукции аз не знам как сте ви, но моето отношение към тази продукция трепетное к каждой баночке. е трепетно. Когда я ее беру, Към всеки продукт. Когато я взимам, мне говорят о том, что там есть секреты, пятитысячные когато взимам който и да е флакон, аз с трепета взимам, защото знам, че там са 5000 рецепти, которые донесли до нас които са донесли до нас, наши братья-китайцы, нашите братя китайци, которые хранились в банках, които рецепти са се съхранявали в банки. и они ни в какой другой компании, И нито в една друга и компания. только в той, где производится, это используется. И само там, където се произвежда, се използва. То есть, если у меня спрашивают, Ако чем мен ме ваша питат, продукция ако мен ме питат, отличается от Oriflame или Avon? Ако мен ме питат, с какво вашата продукция се отличава от Oriflame или Avon? Именно этим. Ето, именно това. Качество, 5000 рецепти. съотношением цены и качества, Съотношението между цената и качество, това са вече неща, които си го запишете. Качество, съотношение цена-качество, 5000 годишни рецепти. Натурална природа. эксклюзивная. Ексклюзивна. Значи няма аналог.
Ну нет, в Европе секретов китайского долголетия. Ну В нет. Европа там. няма такива секрети И за бъдете там китайско этого не дълголетие. Все още в Европа няма такива рецепти. Всичко това е китайски дългогодишни рецепти. Итак, И така, следующее. следващо. То есть третье, что мы пишем. Больше 500 наименований продукции в компании. Продукцията е повече от 500 наименования. О чем это говорит? За какво говори това? О том, что у нас Това, пришел че при нас, офис, и у нас здесь все на выбор. при нас всичко има и всеки може да избере какво. От кончиков волос и до пяточек есть От върха все на главата до петите. для ухода за нашим телом. За всичко, за грижата за нашето тяло. То есть это тоже продающий момент. Това също е продаващ момент. Не нужно куда идти, у нас супермаркет. Ние имаме Пожалуйста. примерно супермаркет. И для общего пользования, и для Глядайте, личного моля, пользования, и на За общо подарки. ползване, за лично ползване, за подаръци. Понятно. Четвертое. Четвърто. Доходы. Доходите. 6 видов доходов в компании. 6 Основных. основни видове доходи в нашата компания. Первое. Първо, 54% скидка. 54% наценка. Или 35% скидка. Или 35% печалба. То есть, что это говорит? Какво говори това? Человек, который любит продавать, Който обича да продава, ну 5% этих людей, но 5% са тези хора, они будут всегда продавать. те ще продават Им винаги. не нужно будет На строить тях сети. не ми е нужно да строят мрежи. Они берут на свой контракт столько продукции, Те сколько им взимат нужно. на своя номер толкова продукция, колкото им е нужно. И они имеют 54% скидку. Те имат 54% отстъпка. То есть Купува за купила 100, за 100, продала за за 100, 154. Продава за 154 лева каталожница. Купила за 200, Купил е за 200, продал за 308 лев. продал е за 308 лева. 108 лев у него в кармане. 108 лева при тази продажба му е джобна. Кому непонятно, дом посидел. Който му е непонятно това, да И седне посчитал. вкъщи и да го посмята. Следующий вид дохода. Следващия вид доход. Втория вид доход. Появился у меня один человек в сети. Как вас зовут? Елена. Появил се примерно човек в моята мрежа, който се казва Елена. Елена говорит, супер, Елена, мне нравится продукт, Елена казва, супер, мен харесва. мне нравятся вот эти вот ручки, Мен не харесват как ми изглеждат я их ръцете. куплю. Аз ще купя продукт. Мы не пишем сейчас в этих наших листочках, мы Да. пишем в другом месте. Этот набор стоит 27 Този набор, примерно, който сега го видяхте, солите, Лева. пилинг и крема, този набор струва 27 лева. 27 лева, 20 стотинок. 27 лева и 20 стотинки. Если мы продаем, Ако ние продаваме, он будет стоить этот набор 41 лев 80 стотинок. той ще струва 41 лева и 80 стотинки. То есть это разница 14 левов 60 стотинок. 14 лева и 60 стотинки разлика. Это разница, которую мы получаем, положим в карман. Това е разликата, която ние се слагаме в джоб. Извините, как зовут вас? Елена. Елена. Елена сказала, мне это нравится. Елена казва, мен това ми харесва. Я знаю 5 человек Аз знам 5 точно, човека точно, которые купят у меня этот продукт. на които ще купят от мен този продукт. А если это покажу в другом месте, Ако това го покажа на друго място, еще 5 человек. Я покупаю для себя 10 наборов. аз искам Набор примерно для да купувам за себе си 10 набора. Она покупает за 272 лева. Тя купува